Добър вечер на всички колеги. От няколко ден очаквам една пратка от колегата Нели Богдан Вълкови. Отдолу остава Фейсбук на колегата в описанието. Колегата се занимава с производство на воблен, ръчна изработка. Лично аз съм ги пробвал не веднъж. Не съм имал време да ловя кой знае колко риби. Хванал съм няколко хубави клена. Имал съм хубави удари без да се закачат рибите. Главно на река Тунджа. Колегата прави примамките с голямо желание, основно за себе си. Наскоро успях да го навия да пусне малко повече бройки във Фейсбук, да ги снима и да ги пусне, и евентуално ако на някой колега му хареса, да си вземе от неговите примамки. Всъщност да преминем към пратката, която чаках от няколко дни. Не знам все още какво има от нея. Както се вижда, не е отворен пакета. Днеска жена ми я прати в деконта, взе пакета. И сега ще видим какво ми е изпратил колегата. Лично на мен е много любопитно. Търпение чаках пратката. Колегата има нови цветове. Надявам се да ни е пратил от тях. Лично не съм ги пробвал все още, но самия модел мисля, че съм го пробвал и имам удари на него. Цвета съм го виждал само на снимки. Бях очарован от това, което съм видял. Помолих колегата, ако може да ми изпрати. Но не съм сигурен точно какво ми е изпратил. С колегата се запознах преди, може би, половин година, ако не и повече. В началото на лятото. Видях само две снимки на негови примамки. И реших да си купя. Попитах го дали ги продава, каза, че продава. Взех си, по мои спомени, два воблера. И за моя голяма изненада, колегата ми прати един воблер подарък. Уникални воблери. Всъщност не. Това не са... Всъщност... Това са съвсем нови за мен воблери, модели. А, ето, този воблер, надявам се да се вижда, този воблер съм го пробвал като модел. Воблер има уникална игра в течение, държи много силно течение, включително в това число. Имах брутални удари в деня, в който с колегата бяхме на риба. Също сега съм пускал снимки от този излет. Тогава извадих един клен 47 см на блесна. В този ден кълвяха основно рибите на блесни. Но предния ден извадих на него воблер на друг модел. Мисля, че подобен на този и като размер, и като модел, ако не и същия, но с друга окраска. Хванах на него 42 см клен, килограми 200. Рибата се беше зашил много яко. Примамката също играе уникално в течение. Далекобоен воблер е, лети много добре. Да си дойдем на думата за този модел, ще говоря повече за него, защото самия модел съм го пробвал.
и е безмислено да говоря за воблери, които все още не съм пробвал и няма впечатление. Значи, воблера, както споменах, държи течение, потъващ, тежи около, мисля, че 7 грама или 8, 8 сантиметра, лети доста далече и, както вече споменах, имах удари на него. Тази окраска, според мен, ще има голям успех, включително и на затворен водоем за дъгова, за балканска пастърва, така наречената американка, не дъгова. Аз лично ще го ползвам основно затворен водоем с кастинг такъм, понеже е далекобоен и тежък. Позволява пускане на по-голяма дълбочина. На панега също мисля да го разлова. Предполагам, ще има добър успех. Воблер уникален. Моделът е като цяло уникален. Тази окраска много ми харесва. Браво на колегата. Постарал се доста. Не знам колко се вижда. Това е първото видео, което правя на тази тематика. Правя видеото с телефон, за което си извинявам, предполагам качеството не е особено добро. Така, окраската уникална, отново поздравление за колегата Богдан. Благодаря за подаръка, защото всъщност бях поръчал два воблера. Мисля, че тези двата, да, точно така, тези двата. Този ми е подарък отново, за пореден път колегата показва нещо нетипично за повечето хора, така да го кажем, да не казвам българи, да не се обиди някой. Воблерите са доста евтини за качеството, което предлага. За втори път поръчвам, за втори път ми праща подарък. Този воблер ми е подарък, колеги. Този воблер не съм го поръчвал. Изработката му е същата като на другите, уникална изработка и го получавам като подарък, за което много благодаря. Следващото видео ще представя воблерите, които имах до момента. Те не са малко, те са около 5-6-7 броя, от които два съм платил. Колкото и странно звучи, другите са ми подарък. Ами това, колеги, ще снимам малко по-близо воблерите. Надявам се да се види по-добре каква има окраската, каква е изработката. Повярвайте ми, на живо изработката е уникална. Аз лично не съм имал досег с много хендмейд воблери и примамки като цяло, но за мен е това, което получавам за тези пари, няма да споменавам цени, излишно е, това, което получавам за тези пари, надхвърля трикратно, може би, цената си, която ми е дадена за бройка. Като прибавим и подаръците и при двете поръчки, които съм правил, звучи смешно, но голдитата излизат, може би, по-скъпи, Ugly Ducking, въобще масови воблери, които са доста евтини като цяло сравнение с другите на пазара. Дори сравнение с тях и с тяхната цена излизат доста евтини. При това положение, поне при мен до момента, предполагам, че колегата не действа избирателно, препоръчвам го, колегата го познавам от няколко месеца, не ми е много близък, просто съм обективен и искам да споделя с вас впечатленията си. Ще добавя линк към снимките на ловения клен с него воблер. Може би ще е интересно на някой от вас да видят модела, разцветката, размера. Клена наистина беше хубав, скоро не бях хващал такъв. Рибата беше 42 см, ако не се лъжа, килограм и 200. Уникална риба, направи ми голям кеф. На следващия ден имах на този модел
На този модел имах удар, брутален, за малко да ми вземе пръчката от ръцете. И така, това беше, колеги, малко се проточи видеото, извинявам се. Благодаря още веднъж на колегата. Показвам за финал воблерите какво представляват. Пожелавам ви приятна вечер и се надявам скоро пак да се видим. Воблерите са уникална изработка. Осветлението е лошо, телефона не снима особено добре, но се надявам да се вижда. Страхотни воблери, с много добра и стабилна игра в течение. Ето на тази окраска възлагам големи надежди, лично аз. Поръчал съм пастърловата окраска, не за друго, но защото тази година мисля малко по-често да ходя за пастърва и то в затворени водоеми. Но от този модел не притежавам само този воблер. Като цяло модела на мен много ми харесва. Аз харесвам по-големи воблери, независимо от вида риба, включително и за костур, за клен, за пастърва. Мятам не по-малки воблери от 5, 8, 6 см. Рядко се случва по-малки да мятам. Това е, колеги. Ако ви е харесал клипа, ако искате, дайте палец нагоре. Ако искате, дайте палец надолу. Ако искате, пишете коментар. Ако не искате, не пишете коментар. Видеото го направих чисто за информация и за вас. Това е. Лека вечер и весели празници, колеги. Всичко добро!